царството на ще има край. И Духът Света го Господи животворящия, който от яйца изхожда, и кому се покланяме и прославим на равност Отца и Сина, и който ръководил чрез пророците. В една свята вселенска апостолска църква изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа, съчетах се и поклонимо се, покланям се на Отца и Сина и Света Бога единосъщна и неразделна Бога. Сега започнем да осветим водата и... Благословено царство, Отца и Сина и Святаго Духа, и присно, и по веки веков. Амин. Миром Господу молим Тебя, Господи помилуй, утишни мир и спасени душ наших, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, умире всего мира благословяни святих Божий крепа и съжинени всех, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, от святен обител сей, с верою, благоговением и страхом Божиим, входящих Бог, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, от святейшем Отце нашем Максиме, митрополите Софийским и патриархте Българским, честнем презбитерстве по Христе, дяконстве, усем Христе и Людек, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, о благочестивем и православnem българским народе, Христовил Него воинстве, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, за да се усети тази вода с силата и действието и слизането на Святаго Духа, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, за да ти изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, за да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу помолим Тебя, за да се окаже тази вода прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидимите врагове, Господу помолим Тебя, за да стане тази, която се кръщава в тази вода, достойна за нетленното царство, Господу помолим Тебя, за да се окаже тя дъщеря на светлината и наследница на вечните блага, Господу помолим Тебя, Господи помилуй, за да може тя да запази живота на кръщението и вручението с Духа чисто и непорочно в страшния ден на Христа нашия Бог, Господу помолим Тебя, за да бъде тази вода за нея панено обновление и за прощаване на греховете и древна неследност. Господу помолим Тебя, за да чуем Господа на нашето моление. Господу помолим Тебя, Господи помилуй, велики Господи, и чудните Твоите дела. И нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса, велики Господи, и чудни са Твоите дела. И нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса, велики Господи, и чудни са Твоите дела. И нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам се благослови и сега дойди чрез идолото на Святия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти човек полюби и сега и чрез идолото на Святия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти човек полюби и сега дойди чрез идолото на Святия Твой Дух и освети тази вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордана, на изкуплението, светителен правочистите грехове, предпазващото пълнително на задължеността, недостъпна да вражеските сили, с ангелска сила и
Да се почетни знака на твоя кръст всички вражески сили. Да се почетни знака на твоя кръст всички вражески сили. Да се почетни знака на твоя кръст всички вражески сили. Амин. Владико Господи Боже наш, Боже на отците, който си изпратил на ние, които били в Ноевия ковчег, до смъртнина кончетността, знак на примирение и спасение от Христоса. Там ти, Владико, благослови този елей и го направих да бъде човек помазание за нетление, оръжие на право, обновление на душата и тялото, отражение на всяко дяволско действие. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идващ на света. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идващ на света. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идващ на света. Значи сега, тя се изсъвлече. Често се даде. Да ни готовни? Не, да го почнем. Сега ще помажем. Трябваше да и помажем и кръченцата, да Молата Божия рабиня Снежана, целей за праве. Ето да почел църква, нема църква, нема църква. Иде го да помогнем, айде го бъдем. Служа вярата. Дай фалше. Изтеряване на душата и тялото. Има стъпките на Господа. Айде пак. Погледай на къщука. Сега ще бъде. Няма да отрича. Амин. И сина. Амин. Святия Дух. Амин. Добре. Амин. Айде, Има да отличи, ще помажем и малко с това. И трите и кръченцата, ще отето я. Помажем с Светомир и с И ние много искаме да чакаме. Я няма да дърпаш, виде, че не е това. Печат дара Духа Света. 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 Вече може да се отличате.